И здравейте хора, днес ще играя на Roblox Area 51 Алфа. Ето играта, много е яка. Съветвам ви. Ще ви покажа повечето части от тази игра. Чакайте да намаля. Ето я, Area 51. И can you survive in Area 51? Бла бла бла, бла. Не мога и да го скипна. Натискам екрана. Не мога да го скипна. На 236 унищожения kills. И сега ще ви покажа задължителната част в тази игра. Трябва, не знам, просто това е важно, да имате аура. Може да купите обикновена аура или да купите супер аура. Може да ви спани по-рядко. Иначе купих повече Robux, това където е по-скъпо, и ми даде предпоследното. А това не съм го използвал и не искам, защото не е рядко. Значи мен спадна Rare Blue. Има Uncommon, Green, две сърца. Значи когато в демиджи е някакво същество, някакво чудовище от Area 51, ще ви регенерира така, ще почнете да светите. И ето е така ще почнете да светите. Вие няма да си виждате така аватар да светите, но другите хора ще ви виждат. Мене спадна Rare Blue, който ще ви генерира по 2 сърца и половина. Има Epic 3 сърца, Legendary 5 сърца и Nightmare 10 сърца. White. Ами, сега ще ви покажа пистолетите. Отиваме долу. Сега ще ви покажа пистолетите. Ето, първият пистолет е 00101. Ето го, аз го имам. И може да ви даде скорост, що видяхте малко. Ето, може да прочетете всичко долу. Прави 12 демидж и може да ви даде шанс да бягате. И Will Pistol. Аз това го имам, естествено, задължително. Ето го. Will Pistol. И ето този пистол. Това е най-OP. Кнокбаква, ето го. Специално, защото кнокбаква, в смисъл отбутва чудовището назад. Прави 100 демидж, един патрон, 100 демидж, това е много. И 100 accuracy, не знам как го прочета. И 95% less recoil, по-бързо се презарежда с 95%. И аз ще използвам най-хубавите, които ще са... не ви показах и този. Вижте как съм бърз. Дава ви скорост. Това е Tommy's Gun. Burning Burst Speed, 8 Damage. Абе, не е силно това. Но ще ви покажа как да го спечеля. И ако някакъв шанс имаме 30 гледания, ще купа ето този Permanent Totem of the Spirit за 300 Robux. Ще го купа, ако имаме 30 гледания. Добре. Да ходим. Също така и Will пистолета може да ви даде скорост. Не, супер соник. Хайде, щупихме. О, Слендърмен, не. О, ето вижте как го отбутвам. О, лагва ми малко. Заради интернета. Виждате ли как го отбутвам? О, получих спид.
А не ми трябва се. Добре, унищожихме Слендърмен. Тъжно е, че не е отворен втория свят. Ако искате да вляза във втория свят, трябва да видя, че ще ви хареса това клипче. Ако ви хареса, ще отидем във втория свят. А сега представяме, че сме в първия. Ето, унищожихме Слендърмена, е там. Ето го, е там държи. И спауна е такова креатор. Такъв креатор ви спаунва, който може да спечели, да ви даде пистолет. Аз естествено използвам по-силни. И сега ще покажа... Джейсън. Той не сме го виждали с вас. Аз съм го виждал, вие не сте. Отиваме на тук. Лилавата глава. Я. Унищожихме. Папионката. Не. Това е, тъмният човек. Хора, джъмпскернаха ме. Страх ме. Телефона си спуснах. Продължаваме да експлорираме мапа. Бързо отваряй! Това се няма ми даде скорост. Джейсън! Ето виждате, е така сяе като момичето. Маската. Ще ви покажа бос файт. Чекайте само да отидем тук. Тук е този Рейк. Видяхте ли как го изстреля? Отиваме при бос файта. Мога да взема айс генератора. Отиваме при бос файта. Ето има един катангел такъв. Ето да ставате. И почвате да го трепите. Трябва да се качите на този меч, където съм в момента, за да не ви унищожи, когато сте... Ето, видяхте? И ще ви спални такъв Create EOSAT. Хоп. Спалнахме се обратно. Искам да ви покажа да се спални Last Guest. Чакайте да видя той жив ли. Маткилер. Тук е! Жив е Маткилера. Пише, че е жив. Ама дали да вярваме? Не знам. Момчето тук чупи всичко. Няма го е. Маткилера. Добре, да продължим. Тук... ето синята глава. Той сега ще го лоншва, естествено. Надявам се да ви хареса това клипчето. Желая приятен ден. Чао, ще се видим във втората част. И не забравяйте за 300 гледания. Ще направя тема. Чао.